Здравейте, уважаеми зрители! Започва Балкан Фолк. Аз съм Весела Кънчева. Ако вече сте пред малкия екран и имате намерение да останете пред него следващите 40 минути, то благодаря ви. Вероятно сте сред ценителите на българския фолклор и вероятно вече искате да узнаете какво ще може да гледате днес. Няма да губим излишно време. Ще ви представя в една минута песните и танците и техните изпълнители. Ето видеовизитката ни. Мома иде от Горица и тръгнала е стамена. С тези песни на фолклорно трио Авлига към народно читалище Пейо Крачолов Яворов 1978 град Дупница ще стартираме днес. След тях очаквайте танцовите изпълнения на танцов състав Луди Млади към средно училище Сава Доброплодни, град Шумен. Ще гледаме танците Средногорки и Кокоревски Ергени. Във втората половина на предаването ще разположим класацията Песен на месеца. В този брой пълня и регламент. След като се погрижихме да добиете обща представа за всичко онова, което предстои в следващите минути за звука и картинката, то сега е време да погледнем по-обстойно към първите участници. Това са представителите на фолклорно трио Авлига. От град Дупница са изпълнителките. Те се представят много успешно в последните години, както в фестивалите и шампионатите от голямото семейство на музикални празници Еврофолк, така и в другите форуми с подобен характер, които се провеждат в нашата страна. Нека сега да се радваме на изпълнителките от трио Авлига, които работят под ръководството на Райна Христова. Cheers.
след песните на трио Авлига. Сега е време да продължим с следващите изпълнения. Те са на един състав, който се представи отлично и в Старопланински събор Балкан Фолк, и в Световната купа по фолклор през 2017 година. Става дума за танцов състав Луди Млади, който работи към средно училище Сава Доброплодни, град Шумен. Художествен ръководител на формацията е Борис Иванов. Ще гледаме два танца в следващите минути. Първият е Средногорки. Хореографията е на доцент Георги Хинов, а вторият е Кокорските ергени с хореография Петър Ангелов, който е професор. Mommy.
Здравейте, ние сме танцов състав Луди Млади, 11-ти В клас, от средно училище Сава Доброплодни, град Шумен. Спечелихте много награди с това участие тук във Велико Търново. Радвате ли се? Да! Какво ви костваше, за да стигнете и до купа, и до златните медали? Ами, какво ни костваше? На мене ми костваше много нерви и труд, а на тях още повече нерви и много труд в залата. Представете ни състава. Представям ви състава. Аз съм класа на този клас. Това са едни невероятни деца. 11-ти клас. Това не са ансамбъл. Това е клас, който работят много усърдно. Събрани са най-добрите деца от Шумен, най-възпитаните, най-хубавите, най-успешните, най-лъчезарните, разбираш, най-упоритите, за да постигнем този успех днес като във Велико Търново. Какви други участия имал състава и къде? Многобройни са участията ни в културния календар на Шумен, множество на национално ниво надигравания, на регионално ниво, в международен план. Просто не мога да изброя, но ако трябва да бъдем точни, така скоро си правихме една ретроспекция за едни награди, които трябваше да бъдем наградени. Миналата година имаме към 60 грамотии, кои, нали, съответно първи, втори и трети места, нали, винаги сме в топ-3, така че доста отличия имаме. В шампионатната система на Еврофолк участвате от няколко години. Печелили сте номинация Златен Орфей, сега печелите номинация за Световната купа. Ами, миналата година не успяхме, миналата година взехме сребърен медал, който ни амбицира да докажем тази година, че можем да вземе, нали, купа и златни медали и така. И се надяваме да можем да успеем да се класираме за другите неща и да можем да продължим нашия успех, който сме подели. Желавам ви го от сърце, заслужавате го, момичета и момчета, представяйте се винаги на това ниво и заповядайте отново на сцените на Еврофолк. Благодарим ви! Благодарим! Благодарим. Yeah.
От съкровищницата на европейския фолклор. Класни и завладяващи изпълнения, приятелска атмосфера, възторжена публика. 28 юни, 8 юли 2018 година. 10-ти юбилеен европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Домакини на форума: Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Бургас, Поморие, Свети Влас. 10-тото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте!
Вече сме в минутите на рубриката ни Песен на месеца. И тъй като това е първата ни среща за месец юни, то ще видите класацията в пълния й вид. В началото ще си припомним кои са четирите песни, които си оспорваха вашите гласове през месец май. Ще чуете песента победител, след това ще изтеглим жребия, за да разберем при кого ще отидат нашите музикални награди. И в края на предаването и на класацията ще видите и четирите песни, които ще се борят за вашите гласове през шестия месец на годината. Всичко това сега го започваме поред. Припомняме си песните на месец май. През месец май 2018 година в класацията Песен на месеца участваха песните. Като първо предложение слушахме Да знам Лено Мори. Пее формация за автентичен фолклор Куклици, град Пловдив. Под номер 2 в същата класация и през същия месец звуча Росни ми, росни русице. Изпълнява Иванина Костурска от село Ръжево Конаре, община Калояново. Продължаваме с припомненето на третото предложение за месец май. Разсърдила се и Калинка. Ивелин Бошков към Народно читалище Гео Милев, 1940, село Житница, община Добричка. Остана да ви припомня и четвъртото предложение от класацията Песен на месец май. Слушаме, че ми пушка пукна. Фолклорна формация Кенар към Народно читалище Съгласие, 1869, град Тетевен. Така изглеждаше класацията ни през месец май. Дойде момента, в който да обявя и първото място. То е за песента Да знам Лено Мори. Тази песен се задържа 3 месеца в нашата класация. Бяха и достатъчни, за да я отведете на първото място. Казваме честито на изпълнителите от формация за автентичен фолклор Куклици, град Пловдив. Техните художествени ръководители Виолета Щерева и Румен Монев също заслужават адмирации за прекрасната си работа. Казваме честито и на тях и слушаме песента на месец май.
Стигнахме и до момента сменчето. Време е да разберем при кого ще отидат музикалните ни награди. Припомням ви бързо, че шанс да ги спечелят имат тези наши зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. И така разбърквам талоните. На първия от тях е изписано името на Мариета Чуклева от София. Честито казваме на Мариета Чуклева от град София. Тя печели първата ни награда. За къде ще пътува втората? Сега ще разберем и това. За град Пирдоп отива при Иван Григоров. Честито казваме на господин Григоров. Остана само още една награда. И така, тя е за Ванеса Аргирова от град Русе. Честито казваме на Ванеса Аргирова от град Русе. Уважаеми дами и господа, време е сега да ви представя и четирите песни, които ще участват в класацията ни през юни. Първата от тях е Росни ми, Росни, Русице, а изпълнението е на Иванина Костурска от Ръжево конаре. Успех на младата певица! Че ми пушка пукна, пее фолклорна формация Кенар от град Тетевен. Така изглежда визитната картичка на второто ни предложение за месец юни. Песента е за втори месец в нашата класация. Слушайте я внимателно.
трето предложение в класацията ни за днес. Първа нова песен, която ще слушаме, Горица ситна зелена, пее женския хор от село Мардания. Пожелаваме им успех в класацията. Включват се сега в нея. Стойне, стойне е четвъртата песен в нашата класация. Изпълнителите са от мъжката фолклорна група от село Бабук, Силистренско. Нека да слушаме как пеят господата. Пожелавам успех, разбира се, и на тях.
приятели, това беше всичко в днешната ни среща. Ваш ред е сега да гласувате за любимата си песен. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, Събол Камфолк. Ще ви припомня, че кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нас е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път по същото време. We'll be right back.